Здравейте, Пичман. Днес Добре, съм добре, с SPT. Ще играем Battle Royale и Сейдорът. Ето тек на стримба, ако се чудите. Да. О, той ще да, прави аз по-късен стрим. Ама без говорене. Защо бе? Аз съм в един сервер. И съм снимала, че си да не видят тия клипа само. Добре. И за това до сме видя дали сте пусна, защото трябва да настроиво всичко. О, да, пичове, аз стигнах Кени, върли. Но съм 38 пауър и половина. Като стигна още... Да, с Марио съм 40 пауър, след малко се пробваме да пуснем мисия на Кенито. И... Ви желаем приятен стрим. Както виждате, това е на Марио Плангертона. Чисто... Пускам я. Втором шилда. И сега ще чакам. И ако пазим, да, ще получите... Безплатен дрефи. Пичове, giveaway на 100 V-Bucks, който видите какво се берем 10 абонета. Още 10. Не бавам се, да то няма как на 100. Пичове, ако до... до 2 месеца сме 100 абоната, правя giveaway за 1000 V-Bucks. Без петек 19, пинга 18. Значи сега, пичове, търси си ни помощници и сега ще го почнем и ще покажем на Марио как се прави. О, да, пичове, забравям да ви кажа, че ако сте, имате Save the World, може да влезете в комьюнитито ни Trading Save the World BG или Gamers BG. И там публикуваме нашите победи. Така. Да, а пичове, след малко ще разгледаме новият сезон и Battle Pass. Само едно ще ви кажа, стотния тайр ще се удивите. Още никой не ме гледа. Мръдни се малко, мръдни се малко. Here we go! Shield power increasing. Shield power increasing. Айде... Prepare for an attack from the south. Много добра ми е базичката. Аз вече играм на максимум тако. Новия сторм ши... А, не. А, 75 зомбита! Изи! Бе, това е изи, бе. Имам ракети аз. И... Инче е от тази страна ми... Мекети. Значи от тук трябва да направим едното трап меню да от тук, чули? Добре. Запомни. Аз знам откъде, не си спомням откъде са моите, аз съм 8-я втором си. Да. О, пусна си ракетите на да... пусна. Аз го убих вече, ама е. Спокойно си, сосам две съм грейс. Сосам две грейс. Аз съм 42 пауър, то 41. О, да, пичове, мога да ви кажа само едно. Искам само да ви кажа, че ако Марио стигне Кени Балей, няма да може да си пуска мисиите, защото няма 40 пауър. Но като стигне 40 пауър, ще ги пуска, само с този шилдовете сте може. Но спокойно, пичове, за това сме се взели аз с потек. Бързо още едно зомби да е чупа това за да брал, бе. О, да, пичове, ако искате, сабскрайбвайте се за мене, най-хлоп БГ пишете, сте ви излезе геймър Ачи. Геймър, то да се казва канал геймър Ачи. Ама като напишеш Никол БГ излиза, като напишеш геймър Ачи не излиза. Сега или просто напишете с потек 1, 2, 3. Да, или просто е спетек 1, 2, 3. Едно, 2, 3. А, бълз, да към тотъм.
Да, аз тук съм си направил горе-долу хубава везичка. Мани по-различни. И моята инча е яка, нали? Добре, добре, ама... А, другото трап меню е от тука. Е от тука. О, пичове, искам само да ви кажа, че ако искате още видеа, абонирайте се за нашите канали. Да. О, да, още не сме направили този общ канал, защото се чудим как имейли трябва да се въвеждат. Ой, пичове, той въвежда един имейл. Аз като го въведа и ми пише, че е невалиден. То няма никакъв имейл. Просто трябва да влезе с FABBBG. Да направим регистрация, да го регистрираме вътре и то компютър ще стане. И да, но на мен компакът ни е развален. Трябва си го опразва, защото си джойстика, че той си зарежда, но просто има един, едно нещо, което излиза и като се оправи там отпреди клавиатурката. Или нещо там, каквото идея, ще... Пичове, аз съм събирал... Или просто да сте уж една права компа и аз... О, да, след малко ще има Battle Royale. Да. О, ако вие искате да играете с нас, ще спадете... След 2-3 месеца на план картон, когато си взема тези бълг, и на Кей Валей почваме Battle Royale. Да покажем как се правят уинки малко ау класата ни. О, да, аз завърших на второ шасе скила на соло вчера, само да ви кажа. Но пичове, ако искате да се абонирате за нашите канали, кажете абонирам. Или натиснете камбанката плюс абониране и айде. О, да, пичове. Опцията, искам само да ви кажа, наричайте ни The Gamer. Знаем, че има много, много време до коледната ваканция, защото то, тя сега свърши, почна училището, но през тази коледна ваканция ще има много клипове на GTI. Another wave coming soon. Ще видим. Prepare for an attack from the north. Защото в GTI сте може да се хвърлят снежни топки и така. И да, и мислим... Само че аз трябва да си купа абонамент. Да. Защото и... безплатно за години. И ако... Това и ако е, искаш, можеш да си купим абонамент през коледата за един месец. Майките да ни се оговорят и да играем. Да правим клипове. Мале, бързо! Сега сте... Идвам. То зомбито! О, да, искам само да ви кажа, ако пусна моя този Storm Shield, ще има... А, зомбите има при тебе! Да, бе. А, на осми има и Later, и Nacer, и всичко. Майна, брат, пази, че това е на новия. На новия е това. О, сега знаем откъде идват. А, да, разбрахме поне. Аз бях сигурен, че идват от тук или от отгоре. Или от отгоре, да. Беше ясно, защото бурята... Не минава. О, да, пичове, пускам роботчето, защото пичове, ако искате да играете с нас, поканете ни за Epic Friends, SPTEC 1-2-3 и Mario 1-2-2. Или от PlayStation. Ако искате, да, мен по PlayStation, а Mario и мен по PlayStation. Да. Ма, да, вече разбрах как да играя, вече разбрах как да ви каня и да влизам във вашето лоби, така че ме канете и от PlayStation, пичове. Но ако искате брутални клипове на Call of Duty от мен, пишете долу в коментарите на Марио Филмента. О, да. И ние, кажете си ни темовете във всеки клип в коментарите и ние ще ви каниме. Запад! И пиш кой слезна. Кой? Ники Куки. Ще ви казваме за влизане и...
I čega to nema safe doora, tamo gleda da se nabuta nekada. Da. O, da, pitube, abonirajte se za naše kanal i za što to. Pozdrav, njama da vi kazvame novi emotnu sled malko ste go vidite. Te, Marka, nema da im kazvame novi emot, nali? Ne. Novi emot ste mi kaza, je brutalen i... Epic Games ste matat skoro vreme. Nekvo zombi je ščupil. Kaj ima se tam skoče? Dolče, neki te neki ime bluska. Ne, ni gleda sam. Ne se ozom upoznali ti ti bluska na kaza. We have a break in the action. O, da pričuje. Posledno to. Utjela tam druge, tam je tiba. Utjela s najdobrata mi baza. Da, i pičuve želaja vi prijatelj no gledane, no abonirajte se za naste kanali ili ste vi ubija. Ti kupili si Ghost Pistola? Ne, tope. Jak li je? Dobro. Ma pičuve, iskam samo jedno da vi kazam. Abonir, ako iskate, eto tezi džakuta. Abonirajte se. I na mene sad čak treba da mi bugne, da, dobro, okej, okej, ništa protiv. Bugna mi PlayStation-a, brat. A, eto, upravi se, pičuje. Fino se treba da go restartva, da puska nov snip i... Aš bi bijet pistolet, čas mi treba nov kill za vidu. O, da, pičuje, ako iskate abonat, kažete na baba. О, да, пичове, искам само едно да ви кажа. В Battle Royale се случиха доста промени и един от скиновете, който ще ви подсказа, че е... Е Йети! Йети! Да, както казах, Йети! Но прилича на доста на ревалки. На Крипен Бой. Да, на Крипен Бой. И да, пичове, но да, има и каменен голем в час. На... Мене на смеха маше се ревайвно сам да знаеш. Добре, добре. Добре, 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 добре. Аз тук съм сега при здрав менюта. Всичко. Не са ли ги направи? Не, бе. Мойте си бе на моята база. Мале пичове, кой искате питайте му да видите, че съм станал бок на... на Battle Royale. О, о, само да ви каза, нали махнаха дава помпата, пичове? Да, има нов начин да правите дава помпа и това е дава дига помпа. Да, т.е. имам предвид дава и по... има трик, който ви позволява да правите помпа и дига. Много бързо трябва само да ги сменяте и правите дига помпа. Т.е. това е перфектна комбинация, защото да, вече защото... помпата синята сваля по 200 дамидж. А дигал сваля глава 156. 150, да. И това доста добре ми позволява, защото корема помпата сваля 100. А дигал оцели ли го някакво? 76 корема, да. И после ти трябва един удар с кар или нещо друго и айде, SMG, айде. А най-якото е, че като стрелите с помпата и преместите веднага на дигъл, после помпата не ви презарежда, а това става само при дигъл, а? И от това дигъл е едно най-якото ръжа. А и златен дигъл чупи с два удара камени и стени с един удар. Да, е едно, да, це едно хеви снайпер, да. Да. Ма не, метала не го чупи с един удар. Ти взели от Кексилвания LMG-то? Не, а ти? Аз го взех. 3000 колба, о май. Това. Да, пичове... Искам да преминем в Battle Royale. Само искам да пробвам дали можем да пуснем мисия на Кенито. Окей, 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 да, да, да. Ако можем, ще търсим с Марио Малакай, Стърди и такива работи. Мале, какво е хусът?
Da, bre. Male! K'o je? Eko, eko. Da, bre, jako se čuo. A ti gleda streama li, bre? Ne, meni niko ne me gleda. A, gleda me din čovek. A, okej. Prodavam si maslinka, prodavam si papi. Viš mi stri klipa za sedmi sezon. Кой ме гледа в... Този, който ме гледа, запише в коментарите. Беги пруто. Чай се апгрейд на някой скин са. Дай ми леадър. Леадър. Апгрейдваме скал трупъра. Мале, четири малки лами. Дали да си направя скал трупъра, легендър? Склад да тинг танк. Ама ми трябва тоста експита и го правя легендър и скал трупъра, ма не искам. Чекай малко, бе. О, да, пичове. Чайте да си отворим ламитата, защото ще ви банна от акаунтите ви. О, да, аз трябва да имам 800 V-бъкса и имам 950. Йо, what's up? И ще си купа батъл паса. О, да, пичове, сега Марио ще ви показа новия мод, който ще го видите. Clutch treasure? Нищо, че никой не ще ти гледам. Ти ще ти не гледам един човек. Ти ли? Гледаме Божидаха, беше клас. Е, педал, пише ми е педал. Как му е? Е, педал, а, трима човека ме гледа, трима човека. Е, Божидаха, гледай, гледай ми до края стрима, след малко почвам да ги кърта на... Батъл. Да, бе. Майна, яко, ехо се чува е спетек. Знам. О, не е от мене. Мале. Мале, ехо се чува. И аз. Почвам батъл, да, а ти ми дадам. Хай, батъл. Чакай един, един, виж картата сега. Пичове, вижте картата само. И сега ще видиш, чакай. Това е самото Кени. Изчакай само, че се апгрейдвам някакъв трап. Пичове, това е самото Кени. Тази Валей. Това е самото Кени. И Валей. Аре, давай, нищо не се вижда на картата. Аз минавам такова. Батъл Роял. И... Пичове, сега ще разгледа Батъл Паса. Да. И вижте новият креатив мод. Як! О, да, Марио ще едно, ако си взима батъл паса, а сряда. О, да, пичове, аз вече играя с дефалтка, докато не взема 5000 XP за този противен дайър. Това е трейлера, пичове. А като си на цвета, примерно зелено, натисни Replay Cinematic и още веднъж и да я види семката като си цвят. Да, видеха. Два пъти на червения свят. Ама е брутално яко. Играя тук. Иска си малко преактив при некои. Не може. О, да, пичове, виждате как с скал трупъра беше на... Аз не знах в един сервер. Влезни при мен и дай реди просто. Е, сега изчакай, показвам на хората... Айсбергът, пичове, който... Връча, тя гриз гров и... Гриз гров е под вода. И да му е габа на ихнато. Фортнайт, сезон... О, запитваме, искам само да ви кажа, че в Battle Royale... О, имаме DTS! Благодаря, пичо! При... Ага... Гледам! О, това е било много яко, аз не го знаех! Ебах ти якото! Иди... А вижте, пичове!
Оста нищо не сте видяли. Мале, това какво е яко. А вижте какво е най-готиното пичове. Карбона и голд. Опа. Ами влизаме при СПТ-к. Да, и не ви влезе при Адмахто. Адамах. Къде? Адамана. Че там имаме един. Искаш ли да се върнем на началния от неговия сервер? Не. Окей. Okay. Ги разпукаме ли? Да бе. Купи си оръжие, аз съм си взел всичко. Откъде си ги купаш? Е, ти имаш едити просто там. Да бе, чакай, че не ми зарежда. Дал съм реди иначе. О, да, може да копирате всичко на този мод. Брат, на мен не ми влиза. Да, не ми влизам. Значи, Fortnite трябва да я ресним. Не, не я рескай, че стрим ще се ресни. Ще съпри. Еми аз левкам, брат, просто не ми. Ако искаш... Не знам. Просто... Да играеме дуо. Искам аз... малко да се продължим. Еми аз почвам... Влезнах предни. Къде ме кикнаха? Е, сега защо не ме пуска, бе, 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 бе. Давам ready. Waiting for player to ready up TP. Ще ти даде, бе, само чакам. Пичува, ние през това време ще си говорим за еволюциите на скиновете. Това е първият скин и той е като някакво животно. Вижте му пръстите, просто не знам какво е. Това е котка, каже ми направо. Не бе, другия скин. А, ето му котката скин. Това най-яката му еволюция е ето я. Ето я според мен, най-яката. Черната, последната, да, според мен. Томи, магнай дитите, педаш! Не псувай, бе! Вижте го, дядо Коледа! И лало! Един от най-скучните скилове е тази жена. Ето го и Йети. О, брат, лев няре! Е, са, че топ педаш! Ето го един от глайдерите. Ето го танцът. И скинът The Ice King. Вижте, вижте, за какво, за какво става на въпрос. Дърсти ги под. Вижте, ледено кученце. Ето... Да, брат, тук предите те позна да си прави какво си иска и... Fancy Burger. Да почвам ли соло? Не, идвам. Мале, 15:07 е, значи към 4 часа с батъл пот. Не си ме. Идвам ти, Иви. Поканете Марио или мен за Epic Fans или... Чакай, че нещо ми пратиха. Ако не се зарадваш тази на мен. О, да пичувай само едно, че ви кажа. Искам да записате никнеймовете в коментарите, ако сте от PlayStation, да ви поканим за парти и да ти говорим по партито. И може да играем в клад, защото ни трябва двама. Аре, давай реди. Аз съм дал. Но да, пичове, искам само да ви кажа, че новият чоп е толкова скучен. Че няма на къде по-скучен. Има ново име. Коя? Дазъл.
Дазъл. Дъ-а-зъ-зъл е. Е, тя и преди беше такова името. Е, ново име измисли. Аз си го измисли. Как Дизъл. Е? Дизъл. Вар Дизъл. Но след малко като Марио вземе батъл паса, ще видите на креатив как ще играем. Пичове, да се знае дали после ще го взема батъл паса. Но сте на клип. Да, ще... Не знам как да го направя. Ако е на стрим... Сега, не, има начин как на стрим. Чуваш ли ме иначе? На мен. Омага, ехо. Ало. Много гадно ме чуваше, нали? Аз качвам при... Там риски да покажеме. А да. Вижте мапа, пичо. Вижте мапа. Риски е блокнато. Вижте какво е? Мапа. Ния. Блокнато. Да, да блок. Вижте, пише да блок. Не ми е ясно как такава малка стеничка се зарови цял град. Не бива ли да е по-голямо? Ама тази стеничка каква е? Не, къде не се чупи. Ако се чупи, се... имам хинт, имам. Дай ми го. Динамити, чакай да намеря нещо друго. Аз ще дам... Как се казваше? Термоскопът, асалт райфъл. Я тук къщите са променени. Да, тези са от там, от първи сезон, нали имате един мотела. Да. Това са все едно като от тези от там или от анарчето. Имам две помпи. Това от анарчето, голямото с честа вътре, да, бе, нали да, го да. Като такова. Сети вече се. Риски анарчи. Аз имам два пистолета, хенд кенън е и шо? Пишете никнеймовете си в коментарите, ако играете от PlayStation, да ви поканим за парти. Ма брат, ела тук. Ела тук да вземеш втора попа, ако искаш. Сега чакай, ще се ми тука почеста. Хамас! Хан канона, ако го искаш, идвай. Еми, ще лутна първо едно тук. Е тук ти го дропвам, виж къде съм. Окей. Е тук при нека трактор. Окей. Ето тук. Е тук и при мен има и SMG. Аз имам SMG, сиво. Окей. Зелено дете. Окей. О, златно хеви снайперче. Имам златно хеви. Само че златно хеви, знаеш, да имам бавна помпа бърза, за да дойда. Да нещо помпа да. А бавна ли е помпата там? Не. Това е? Бърза сива. Е, аз имам също сива. Новите къщи имат риби тук. Уау. О, да, пичо, Марка е тук при мен е Хан Кенана. Ти аз си... Искаш ли златно хеви за Хан Кенана? Как така златно хеви? Златен хеви снайпер. Е, аз тук още си намерих хеви снайпер. Къв? Лилав. Е, искаш ли златен за Лилав? Ако е. Ама защо аз съм добър? Окей, спомням. Хенд кенана съм ти го дръпнал, там взимам количка и иди. Ама и леле, това се лодни ме. Дай ме част на моя клища. Да, пичо, искам само да ви кажа, че ако искате ай, да се абонирате за нас... О, да, пичо, за пореден път казвам, пратете
никнейм увете в коментарите. Ние ще ви поканим за партията от PlayStation или ще ви пратим френд реквести по Epic Friends, ако сте от компютър. Ще ни трябва двама за склад. О, да, пичуе! С Марио обмисляме да играем с фенове. Нали така? Ние много неща обмисляхме с тебе. Да, но това за феновете ще бъде едно от изпълненото, нали? Да. Ама, само че вие трябва... Това зависи от вас, вие да си плащате никнеймовете. Ние ще избираме с кого да играем. Примерно може да изберем Йорданчо. Яко се обърках с самолетите. Значи, пичове, искам само да ви кажа, искам да се абонирате за пореден път за нас. О, да, пичове. Тук има зелена бав, например, ако искаш. Идвам. И тъмън да дойш със самолет съм аз. Не съм аз със самолет. Не, аз съм със самолет. О, добре, идвам. Е, тука са го променили това, бе? Да, бе, по-високо е, нали? Окей, е, сайдам. Пичу вас, ами... Къде си? Ами... Чакай да пия еклоджир. Къде е бавната на втория етаж ли? А, ето я бавната, ще взема и този медкилет. Аз съм опитен пилот. Ело, сами върни самолета. Е, тук съм, бе. Нас най-внимателно. Ело. Тръгвай към морето, не. И сега да ми перне ръката. О, е, тука има голем. Къв голем, бе? Дай напред, е. Ето го. Е там при камъните, бе, не тука. Ето го. Къде? Чепато! Това зад нас е? Не, отпреде е на нас. Това е заграден. Топ 57. Оби го. Да, ти му. Остави го! О, магът, той не се построи по стена, бе! Имам метки, два метки да... Окей. Кой взима RPG-то? Аз. Окей, аз ще взема Hunter Killer, защото
Там робота помпа прилетит. Это тебе скидка тут. Из чаты. А где твой? Я вам кидаю ракеты. Это ты. Метки. Мало сантиметки до. Я только имею малки до отмах. Возьмем гейки. Дали да махна помаца и да взема това новия бърст асалт райфл. Кой е новия бърст асалт райфл? Е, твоя ме! Хеви асалт райфл ли бе? Да. Еми как искаш, вземи ли? Ще го взема това. Къде? Колко патрона за помпа имаш час 8? 47, нати. Не съм гладен. О, затова беше за скопа, ма не съм за космоса. Обих просто. Не съм гладен, бе. Не съм гладен, бе. Майна, ти що се опитваш да ги ноу скопваш? Майна, са...